За някои хора кокошките са просто машини, снасящи яйца, но за други те са приятели. Днес ще разберем най-важното за кокошките. Има някои по-кротки кокошки, докато има и някои по-така некротки, ако ме разбирате. Кротките кокошки са тези, като ето тази тук. Намираме се в село Долна Рикса. Тази кокошка, която е на екрана ви, се казва Димка. Така поне са кръстили собствениците й. Те имат 5 кокошки. Като тези 5 кокошки преди са били 10, но защото идвала суровата зима, те ги заколили. Днес ще разберем как хората си гледат кокошките. В село Долна Рикса почти всяка къща има кокошки. Хората тук слагат ограждения към задния двор и към предния, за да не ходят кокошките да им ядат посажденията. Марули, лук, зелен. Веднага дойдох и ето тази кокошка, която се казва Димка, реши, че обувката ми е за ядене. В селото живеят около 150-200 човека най-много. Казаха ни, че трябва да ги затваряме вече. От всички кокошки най-много обичат Димка. Постоянно е край тях. Всичко прави и яде. От всички други 4 кокошки, тя има най-много привилегии. Кокошките от село Долна Рикса най-много обичат да се къпят. Може да видите какви дупки правят. Собствениците на тази къща ходят доста често до реката за пясък. И избяга. След 10-минутно гонене на кокошките да си влезнат вътре, успяхме да ги вкараме. Тяхна информация знаем, че тази червената кокошка, която вие виждате на екраните си, е най-дивата и е много трудно да се хване. Тези хора са от вида, в който обичат кокошките и не смеят да ги заколят. Влюбени са в тях. Не са от този вид, в който просто иска яйца от тях и нищо друго. Те нямат петел, но пък имат 5 прекрасни кокошки. Чуде се онази какво ли гледа. Ако искате, мога да ви заведа в ето онази част, ето там. Ето там се намират кокошарник, с една дума. Поради това те обясниха, че тези найлони, ламинати и ето тези дъски са сложени, защото заради идващата зима, с една дума. Това вътре е там, където спят. Яйце! Там ли? Добре. Така казаха ни да приберем яйцето в едната от къщите им. В тези два полога няма. Стаята не е една от най-големите, ама това са кокошки. Казаха, че всичко тук, тези купи и стойките, всичко е направено ръчно от тях, не е купувано нищо. Даже ето това. Води се легенда, че тук в този дом е живял, в тази къща, в този имот, е живял дърводелец. Умеем да прави врати, маси, столове, всичко. Ето и дупката. Обаче, интересното е, че тук сега, където виждате кокошки, тук е имало само единствено прасета. Добре ме чухте, прасета. Жена му почива преди него. Този дърводелец се казва Асен. След години неговата дъщеря решава, той има 2 дъщери, но едната живее в това село, а другата в друго. Едната му дъщеря решава, че ще